Здравейте, YouTube! Днес ще правим Mall Haul. Ходих в известния Ring Mall и да видим какво си купих. Най-голямата торба, разбира се, от H&M. Там обикновено има повече неща, които ми харесват. Има по-големи размери, които ми пасват. По-добри цени има. Това е котката ми Чарли. Така, не знам да започнем от там. Това е много обича да видя какво съм си купила винаги. Така, водичка. Така, първо ще започнем с нещата за домашни любимци. Това е едно въженце. По принцип мисля, че е за папагали. Не съм точно сигурна. То се закачва на клетката, за да могат да се катерят по него. На Чарли му харесва. Не ми даваш да поцелуна. Него го взех от зооцентър. Струва 15 лева. Изглежда и Чарли иска същото. Следващия път ще му взема и на него. Но това е за плъхчетата ми. Така, продължаваме натам. Взела съм. Чарли, искаш и паста за зъби? Както предполагам сте видяли, знаете, че имам чихуахуа. Взехме му паста за зъби. Чарли и нея иска. С вкус на черен дроп, доколкото май виждам. Не е отворена. Няма как да помиришме с Чарли. Така. Тази блузка от Terra Nova, в смисъл това пъпниче, от намалението, сезонното, това е гърба, това е предната част, свежо е, сладко е, цената му с намалението е 5 лева, така че няма как да не го взема, заслужава си дори и за домашно. Така, да продължим нататък. Този панталон също от H&M. Нататък, ако не се лъжа, всичко от H&M. Много приятна, лека, тънка материя. Нищо, че идва зима. На мен не ми пречи да нося тънък панталон. Снимам видео, мълчи и си махай. Дай ми кара, за да го покажа на камера. Айде, маме! Я, мами, но ела да видиш да кажеш на YouTube здравей. Пис, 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 пис. Така, извинявам се. Следващия панталон също е от H&M. Той е доста по-голям размер, ще ми стои доста свободно. Този панталон е на 15 лева. Този го взех за 10 лева. Отново доста добра оферта. Така. Доста интересни неща. Така, тези обици също взех от H&M. Много отдавна искам такива, само не ми харесва, дето не са заедно, дето са с този тип закопчаване. Но пак са много хубави. Така. Много H&M попниче. Показвам дръб. Показвам предница. Отново за 10 лева. По принцип от мъжкия сектор. Но защо да не бъде и дамско. Доста изрязано. Но аз ще го нося с друго попниче отдолу. Така че не е никакъв проблем. Така. Едни нещо като камуфлажен дънков или не знам какъв е панталон. Лек потур, много хубаво седи за 35 лева.
следващото нещо, много ми харесва. Струва 25. Пак предполагам леко като по тур стои. И това е най-невероятният принт. Ще се махнеш ли от тук, че снимам видео? Махни се. Така, принта е на Батман. Много обичам принтове на комик герои. Така. Да видим нататък. Вече са разни дреболики. Така, тези чула си мои. Не са от сега. Има страхотни неща. Тук. Това са едни обици, които приличат на флешове. Те са за моята приятелка. Тя си ги взе, но реших да ги покажа. Защото са готини. Така. Взех си една бандана. Тива ми на панделката на Hello Kitty. Така. Взех си хора най-уникалната четка за коса. Толкова е мека, толкова удобна. И тадам! Цялата е в кристали. Има ключе, като обиците ми. Има корона, която е любимата ми фигурка. Звездички, които обожавам. Просто много е красива. И не е скъпа, само 10 лева е. Даже 8,50. Така. Какво остана още? Майчето приключихме почти. Така. И си взех любимата ми авторка J.R. Ward. Тя има поредица книги Братството на черния кинжал. Това е книгата 12-та. Мисля, че е последната от тази поредица. Нямаше как да не си я взема. Това са най-невероятните книги. Ще направя отделно видео специално за тях. Тези книги, хора, направо спират дъха. Ако искате драма, ако искате смях, въобще всичко има в тях. Много са приятни за четене. Държат ви постоянно в напрежение. Страшни са. Така, мисля, че това е моя морхол. Да, това е. Надявам се да ви е било интересно да го видите. Ето нещата, които взех. Доста са разхвърляни. Но, какво да се прави? Не съм от най-прибраните хора. Карлос, харесват ли ти нещата? Харесват ли ти, мамино? Харесва ли ти слънчице? И така, желая ви само приятни емоции през есения сезон и ще се видим пак!